Вие гледате Комбина, както вече ви казахме преди рекламите. В рубриката си Миролюба Бенатова представя един много интересен професор, който е изминал пътя от Кърджали до един от най-престижните университети Принстън и е направил свое откритие, за което ти сега ще ни разкажеш. Ами да, всъщност Александър Тодоров от Кърджали в Принстън прави така поредица от изследвания и установява, че всъщност първото впечатление от какво се влияе, колко то влияе на нашите решения. И всъщност той отрича първото впечатление, не толкова, че го поддържа, колкото го отрича и дава доказателства за това от какво точно се влияе, от поредността на предметите. Тоест, ако сега с тебе се запознаеме и се окаже, че не сме си симпатични, това ще е грешка, според... Това не е задължително, обаче е възможно да е грешка и всъщност зависи ти мен кога ще ме видиш, след кого. Ако ме видиш след някой неприятен човек, аз му ти стора най-приятна на света. Всъщност много е важно контекста какъв е, това разбрах аз. В каква поредност ти се представят предложенията и ти самия в какво настроение си. Тоест, ако я видиш след мен, много ще я харесаш. Да, точно така. Хората с очила много им вярват. И това ли е разковничество? И женствените лица миловидни, усмихнати. И ако си с сключени вежди, лошо. Въобще ли, рубуваме на тежки клишета и стереотипи. Той ми разказа една история много интересна, която я няма във видеото, за това, че преди време в един от много известните симфонични оркестри в Щатите имало изключително малко жени. Въвели практиката на анонимното прослушване, т.е. ти отиваш на прослушване, но комисията не знае мъж ли си, жена ли си, дете ли си, и рязко се напълнило с жени. Слушат, чуват музиката и отсичат така обективно, че човека става. Преди това жениок. Всъщност така, че наистина има стереотипи за всичко, че и расизма е жив, и дискриминацията на всички нива. И според тези хора, жените не свирят добре. Не на музикални инструменти. Въобще добре. Не свирят. Да видим не ги умеят тия неща. Но неговата история е много интересна и всъщност той е пример за това, че човек търси своята професионална реализация и остава там, където може да работи по начина, по който вярва, че трябва да се работи тази работа. Той казва, че има много места по света, които са по-добри за живеене, чисто в личностен план, емоционален план от Щатите. Но Щатите и Принстън специално му дават уникална възможност за работа, каквато не би могъл да има никъде другаде по света. Със сигурност. И да го видим. Да видим. Вече видяхте. Аз съм Михаил Михайлов, родом съм от град Монтана. Ние сме спойката между клиента, който търси да се транспортира автомобила и шофьора, който кара автовоза. 429 ли казва, че си? Да. Топ 500 на щатите? Да, за всички щати, за всички бизнеси. Колко данъци плащаш? Няколко стотин хиляди долара. Кога мина първия милион? Може би 2010. Ти най-вероятно няма да се върнеш. На този етап не. Аз съм детектив, следовател. Всеки казва, че не можеш да станеш полицай в Америка, тук трябва да си роден. И аз си умих, че ще пробвам. Имало е трудни моменти. Аз лично не съм бил в казармата, но това на мен ми беше казармата тук. Ти стрелял ли си по човек? Не, не съм. Психически съм готов да го направя, да. Иначе ще съм аз. А от стрелбището отиваме в лабиринта на мислите и емоциите. За да разберем, че българин е в света на големите, когато става въпрос за психология. Унази наука, която обяснява защо постъпваме по един или друг начин. Защо харесваме или отхвърляме. Защо привличаме или отблъскваме. Отиваме в третия по влияние университет в щатите Принстън, за да търсим отговор. Има ли математика в поведението? В Принстън има кой да декодира постъпките ни.
Откривателя на теорията за първото впечатление, професор Александър Тодоров. Едно от първите изследвания, което моята лаборатория получи признание, беше първи впечатление от снимки на политици в щатите. От хора, които даже не знаеха, че гледат в снимки на политици, те предсказват кой ще победи в изборите. И това бяха избори за американския сенат и по-късно избори за губернатори. За теорията по-късно. Преди това, за условията на работа, университета, науката и възможностите. Това е фактически централният вход към кампуса. Това е най-старата сграда в университета. Принстън е бил столица за един ден. Част от конституцията е подписана тук. Богат университет с много големи традиции. Държавните университети много зависят от бюджета на какво става с твоя щат. Места като Принстън не са. Могат да си позволят да имат красиви градини, но също така и да дават финансова помощ на умни студенти, които не могат да си позволят да учат тук. Това е много елитен университет. Да. Някога Алекс искал да учи в Принстън. Не го приели, но вместо загуба това се оказало шанс днес да преподава и развива научна дейност именно тук. В някои случаи е по-добре за теб да си отхвърлен. Ако бях в предката студент тук, никой нямаше да съм професор тук, защото в почти всички американски университети те не позволяват техните студенти да станат преподаватели. Да влезеш в университета Принстън дори само за да дишаш академичния въздух на разходка с професор е лукс. В Принстън влизат някои от най-умните и най-богатите. И ги учат най-признатите, доказано признати, доказали се и доказващи се всеки ден. 2002-та завърших доктората си в Нью-Йоркския университет и след това имах късмет да им предложат работа тука. И как така става този късмет? Не е само късмет, естествено. Аз имам един колега, Даниел Канеман. Той спечели Нобеловата награда по економика, макар че е психолог. Написа книга, която е много успешна. Каква е рецептата за успех? Много работа и късмет. Каква е рецептата за много голям успех? Много работа и много късмет. От друга страна, да, късмет идва при тези, които са подготвени за него. Тъй като си на такова добро място, естествено, студентите, които идват, са много добри, ресурсите са много добри и успехът ти е по-вероятен, като попаднеш на такова място, отколкото ако си на място, където нямат подобни ресурси. По-трудният процес е да получиш тенюа. В някои университети е 6 години, в другия 9 години. Ако получиш това нещо, имаш доживотна работа. Освен ако не направиш някакво лошо престъпление. Но процесът е много тежък. Между 10 и 20 човека, които са международни експерти от целия свят, ти оценяват работата. По принцип, тя идея за теню е свързана с свободата на мисълта. Ако, примерно, ти знаеш, че имаш сигурна работа, ти можеш да мислиш и да казваш всякакви неща, които не са удобни на много хора. Да преследваш изследователски въпроси, които много хора могат да мислят, че не си струват или че са глупави, че са политически некоректни. Но ти можеш да си правиш каквото си. Именно, да. Защото 20 човека са казали, че страдаш. Именно. Психологията тук се води като естествена наука и с биология, химия. Много хора се занимават с невронауки. Това е голяма сила на Принстън. Перецман Скъли Хол, това е името на сградата и това е департамента по психология. Дясно е футболния стадион на предишното световно, когато Брадли беше треньор на американски отбор. Те бяха дошли да тренират тук националния отбор в Принстън. Това беше на всяко друго място в света. Тук щеше да е абсолютна лудница. Значи сградата, тази високата част е психологията, ниската института по невронауки. Welcome to psychology. Части от секундата са достатъчни, за да си съставим впечатление за някого. Без да го познаваме, без да знаем нищо за него, за миг сме готови да отсъдим дали този човек е добър или лош. Дали може да му се вярва или не. И всичко това е научно обосновано от професор Александър Тодоров. Ето, заповядайте. Вашето първо впечатление от нас. Какъв смисъл? Добро. Аз не разчитам много на първо впечатление. Повечето от моята работа е върху впечатления от лицата на хората, но в крайна сметка контекста има голямо значение, как хората са облечени, каква е ситуацията. С лица е лесно, но реално информацията не е от лицето, информацията е от тялото, информацията е от целия контекст. Ние много бързо създаваме такива преценки и ако нямате друга информация, до голяма степен те определят как ще подходите към този човек. Без да има някаква обективна причина, всъщност. Без да има обективна причина, да.
И в психологията има лаборатории, а изводите са следствие от проучвания и анализи. 67 milliseconds, right? За миг става ясно дали и на кого си мислим, че можем да разчитаме, само защото ни е показан в определен ред или отговаря на някой стереотип за добро и зло. Нашите предпочитания могат да се манипулират лесно в зависимост от ситуацията и контекста. Каквото лице виждам сега е много важно как ще преценя следващото лице. Ние сме просто хора. И всичко това показва, че гледната точка на човека може да бъде манипулирана. Много бързо се променя, да, абсолютно. И много лесно може да бъде манипулирана. Да. Всъщност, Александър Тодоров открива силата на първото впечатление, за да я отрече. И готви книга за илюзията на първото впечатление. Това е политик от Дания. Те го правят, нали, да изглежда или по-женствен, или по-мъжествен. В този случай хора, които са с по-десни убеждения, по някаква причина те предпочитат лидери, които изглеждат по-мъжествени. И хора с леви убеждения предпочитат лидери, които изглеждат малко по-женствени. Сега лицето става по-доминантно и става много по-мъжествено. И хората вярват, че който е именно сключен и вежди е доминантен, който е с сини очи е добър. За съжаление, да. До каква степен големите политически лидери и изобщо политиката е плод на добре изчислени психологически трикове? Зависи. Хората, които са повлияни от външността на политиците, са тези, които не знаят много за политика. Фактически почти нищо не знаят, което е голяма част от електората, за съжаление. Пълно ми джобчето следва. Колко лентия. И второто, което го прави още по-силно, които гледат много телевизия. Дали някой изглежда като човек, който може да се доверите. Външност, която е по-женствена, хората са по-склонни да се доверяват. Това върви с стереотипите. Има даже много стари изследвания, ако имаш очила, хората те възприемат за по-интелигентни. Може ли да се каже, че красивите хора имат по-голям шанс? В много области на живота, да. За съжаление е така. Полът има значение и макар, че нещата обективно са станали много по-добре през годините, но това не означава, че дискриминацията е изчезнала. Това е едно от фундаменталните неща в социалната психология, че ние разделяме винаги света на нас и тях. Вие сблъсквали ли сте се с пропагандната представа за Източна Европа? Като пристигнах в Щатите, един познат ме пита дали съм бил някога на ресторант. Обикновено хора, които задават такива въпроси, никога не са напускали Щатите. Много американците имат много тясна представа какъв е светът. Нещо, което често мен издразни, нали, много американци мислят, Америка е най-великата страна на света. Сетих се за излъчено. Това не е шега. Това е точно пропагандата от тази страна на океана, където този, който те наблюдава, това е твой съсед, който може да е комунист. Хората са вярвали в това. Абсолютно. Друго нещо, което винаги ме е шокирало, е, че тук на Запад всички знаят, че Дания е спасила всичките си евреи, но никой не знае за България. За мен това е резултат от пропагандата. А тук хората дават ли си сметка за пропагандата? В известен смисъл, да. Аз често се шегувам, че да израстваш в комунистическа система, по-трудно ти влияе пропагандата, защото знаеш, че повечето неща са лъжи. Докато тук хората вярват на хора от тяхната партия, но не на хора, които не са от тяхната партия. Така че това е друго ниво на пропагандата. Трудно е да събираш много информация и ти разчиташ от това лидерите на партията какво ще кажат. Гласи, мъдрице! Дай се мръвай! По-лесно е това, отколкото аз да взимам решение за себе си. И на добър час в изпълнение на вашата тежка отговорност. Вие сте поставили летвата много висока. Пак това е част от човешката психология. Ако имаш три опции, е много по-лесно, отколкото ако имаш 50. Като имаш много-много избори, става все по-трудно и по-трудно. И това, което хората правят, те отлагат решението. Или го възлагат на някой друг. Защо, мъдрице? Александър Тодоров е от Кърджали. Искал да учи режисура, но докато се готвил случайно и без желание влязъл в психология. И повече не се откъснал от нея. Опознали се така, че остават неразделни вече четвърт век. Къде се разминахте с киното? Не можеш директно да се кандидатства в ВИТИС. Трябва да имаш едно висше образование. И аз, понеже дах добре с математика, кандидатства в МЕИ Ленин, най-доброто училище за инженери в страната. Аз изкарах една година там и се справих добре с класовете, но не ми харесваше. И тогава реших да се преместя или психология или философия. Ми беше абсолютно безразлично, за да мога да се подготвя за изпитите за ВИТИС там. Като случайност влезнах в психология. Страшно много ми
хареса. И ето ме тук вече 25 години по-късно, само с това се занимавам. Алекс заминава за чужбина в началото на 90-те. Стипендия от Отворено общество на Джордж Сорос прави пътуването му възможно. Аз се спомням в Оксфорд, съпругата ми пристигна също. Бяхме с една много малка мизерна стипендия. Никога не съм бил толкова беден. Но пък от тук нататък, веднъж като бяхме тук, нещата се развиха съвсем различно. А вие как взехте стипендия от Отворено общество? Според някой си е вид вербовка. Това според мен е абсолютно невярно. Всяка година имаш около 40 деца от Източна Европа в Оксфорд и Кембридж. И твото и да казват за Джордж Сорос, за мен е нещо страхотно, което е направил за Източна Европа. Кандидатства си с проект, имаше пак препоръки, явява се на интервю. Едно от момчетата е сега професор в Англия, другия редактор, нали, от най-големите чешки вестници. Ама никой не се върна. Това е интересно. Най-странното е, ние си говорим често за съпругата ми. Ние никога не възнамерявахме да емигрираме. Когато напускахме, единствената причина, поради която аз отидох в Оксфорд и после в Америка, беше да получи по-добро образование. По отношение на условия на работа в академията, просто няма друго място в света, което толкова да е добре. Каквато книга да ми трябва, ако нашата библиотека я няма, аз мога да я поискам и в рамките на 3 дни я получавам от някоя друга библиотека. Нали, ако има, нали, някаква научна статия, която я няма онлайн, в рамките на 24 часа получавам копие. Точно когато ние заминахме нещата, условията за работа бяха много зле и по отношение на академична работа аз не мисля, че се е променило много. Преподавах за една седмица в Нов български университет. Говорих с някои от студенти от Софийския университет. Все още няма лаборатории за изследвания и би било много трудно. Просто ако нямаш условия за работа, ти не можеш да се сравняваш на международно ниво, не можеш да правиш изследвания, каквито искаш да правиш изследвания, нямаш апаратура. И хората естествено ще търсят работа, където имат условия да си вършат работата. И в един момент ти си там, където ти е работата. Помните ли началото на демокрацията? Разбира се, как мога да го забравя? Имаше студентска стачка, така че ние почти не учихме тази първа година в университета. Нали, всичко беше по демонстрация, университетът беше затворен. Макар че беше мизерно време, в моята памет е много приятно време. За всички организации, обединени в Съюза на демократичните сили, гласувайте с двете сини бюлетини. Имаше надежда. Надежда, която много бързо се изпариха. Нали си мислехме след 10 години нещата се променят, но тайно в себе си казвам, не, може би след 5 години. След 5 години аз бях в Оксфорд, когато всичките банки се срутиха, беше така огромна финансова мизерия, икономиката абсолютно колабира. Нещата не се промениха толкова бързо, колкото всички искахме. А вие всъщност сбъднахте ли си американската мечта, ако сте имали такава? Това е американската мечта. Независимо от къде аз започвам, аз мога да стигна където искам. Реалността е, че не е така. Аз мисля, че американската мечта е мит в известен смисъл. Има много случаи, които мечтата изобщо не се осъществява. Макар че има изключения. Ви казвам, моят случай е изключение. Стига да те допуснат. Да, стига да те допуснат. Веднъж като си допуснат, няма значение откъде идваш, какъв ти е акцента, какъв ти е цвета на кожата. Но както казвате, първото нещо да те допуснат. Всъщност не говорите вече български. Изразите ми идват на английски и аз ги превеждам от английски на български и звучи неестествено. Бяхме в такси в София със съпругата ми и таксиметровият шофьор каза, абе, вие или сте чужденци, които говорите перфектно български, или сте българи, които сте живели дълго време навънка. Въпреки, че живея тук от 20 години, аз имам акцент. В известен смисъл никога няма да бъда истински американец. Аз искам си на ми да има връзка и да знае за нашето минало. А той говори ли български? Той разбира български. Всички български деца, които са родени тук, даже и да разбират, им е по-лесно да говорят английски, защото в момента, в който почнат да ходят на училище, те говорят главно на английски. Това е техния първи език. Това е нещо, което мен ме натъжава, като човек, който живее в България още. Просто като го гледам отстрани и някак си разбирам къде отива България, как се размива.
Разтваря се някъде там, в пространството. Истината е, че нашите деца те няма да имат идентичност като българи. Няма да се връщате в България, да живеете. Well, както се казва, never say never. Никой не казва и никога, но е много малко вероятно. Професора по психология от университета Принстън е изгубен за България. Заради невъзможността в България, а не заради възможностите на Америка. Ироничността е, че не мога да ги правя в България тези неща, които ги правя тук. Другия път очаквайте. Тук сме в парка на Дъмбо. Down Under Manhattan Bridge. Това е Бруклинския мост. Това е Манхатън. Имаме най-близки отношения. Аз съм инспектора. Той отговаря за мостовете на Нью-Йорк и ги познава по-добре от създателите им. Това е хубавото на работата ми, че рано или късно се срещаме на моста и там се разбира кой кой. Нашето момче от Кърджали е сбъднало американската мечта. Децата не говорят обаче български. Размива ли се наистина България? Според мен да. При всички тези хора, които видят там, това ли е общото между тях? Да, те са първо поколение емигранти, но техните деца, те правят всичко възможно децата им да са тотално приобщени към онази общност. Тотално ли режат връзката с България? Не, те не я режат, но факт е, че много от децата не говорят български. Това е нещо, което ще видим по-нататък в училището в Чикаго, в което има 500 българчета, които ходят всяка събота и учат български като втори език. И всъщност там някакси аз усетих къде са децата на България, защото в България съм свикнала напоследък да виждаме празни училища, фиктивни списъци с ученици, които съществуват само защото 5 работни места трябва да се крепят. А децата са в чужбина, не само в Америка, в Испания, в Англия, в Германия. Това непременно тъжно ли е обаче? Това, което мен ме натъжава, е наистина липсата им на българска идентичност от един момент нататък. Естествено, че не е тъжно, че имаме възможност да работим, да се реализираме, да пътуваме, да виждаме света в неговата цялост. Това никога не може да ме натъжи. Тъжно е, че България не дава възможност да работим тук и много хора да се чувстват добре тук, защото хората заминават за чужбина предимно за да работят. Предимно за да имат по-добри условия на труд, да получават заплащане, с което да могат да осигурят настоящето на децата си, евентуалното им бъдеще. Те не заминават от такъв излишен авантюризъм. И той самия това казва. Ние заминахме за да учим, да получим добро образование. Сме заминали за да емигрираме, но реално естествено Принстън си е Принстън. Той е третия в щатите по влияние. Не може да го сравняваме с който и да било български университет. Да, представиш си, ако този човек беше останал в България, защото ние по-рано в предаването, даже направихме една връзка за това. Във връзка с това, показахме един друг университетски преподавател, герой на Мария Йотова в Късия и разказ, който тук е попаднал под ударите и ритниците, за съжаление, това, което той твърди, разбира се, разследването тепърва ще докаже, на полицията. И в момента изживява сблъсъка между това, което той си е представил, че света е, и това, което наистина се е оказал. То това може да се случи навсякъде по света, но... Обаче аналогията е неизбежна. Едно от важните, интересните, според мен, неща, които той каза, беше как ставаш професор там. 20 човека, анонимни, които изобщо не те познават, от целия свят оценяват твоята работа, за да те допуснат до това ниво, от което вече ти ставаш несменяем. Той казва, това ти дава вечна работа за вечни времена, но този процес на оценяване трае между 6 и 9 години, след което ти имаш свободата да се занимаваш наистина с науката, която те интересува, но сте признали, светът те е признал. А не тук 5 човека са събрали приятели от една и съща партия, примерно, и решили, че са научните умове. Просто механизма да се случиш, да се състоиш като личност е някакси много по-изчистен от връзкарството, въпреки че го има, всички казват, много са важни контактите, нали, това в щатите никой не го отрича, но казват все пак то само с контакти не става, трябва и да можеш, нали, защото има прекалено много с контакти. Кажи ни за какво става въпрос в следващия епизод. Видяхме един много интересен човек, който отговаря за мостовете. Той е уникален, той е всъщност шефа на
хората, които контролират моста, той може да спре движението на Бруклинския мост. От нашото момче зависи движението. Не, нашото момче, той е световен учен. Ама си е наше момче. Да, но е световен. Но ни радва, той има, че той може да спре мостовете в Нью-Йорк. Може да спре движението, е толкова опасно. Защото той познава онези мостове и всяка тяхна конструктивна промяна може да я прецени на око отдалече. От 20 няколко години съществува този отдел и всъщност той е неговия първи и настоящ пожизнен очевидно началник. Тежки инциденти с мостовете тогава всъщност карат властите в Нью-Йорк да създадат този отдел, от който да започнат да поддържат тези мостове, защото американската традиция е нещо, което се руши да бъде разрушен, се построи ново, но се оказва, че все пак е възможно и хубави неща да се крепят и да се поддържат. И всъщност той е човек, който подобрява тази инфраструктура. Много интересен, той е свидетел на очевидец, пряк наистина много отблизо на атентатите от 11 септември. Офисът тогава му е бил на една пряка разстояние. Той е снимал с два фотоапарата отвън, бил е през цялото време до последно. Предоставени кадри, които в последствие той ще публикува в книга, кадри, които не са показвани публично някои от тях, други са били част от негова изложба през 2009 година. Разказа му за тази трагедия уникален, и той като професионалист, инженер, разказва и други неща, нали, не просто като очевидец за трагедията и по-сериозно. Нещо интересно, което той ми каза, което мен много ме впечатли, е, че тогава здравните власти на най-високо ниво казват, че няма никакъв проблем с пръха, който се е създал от срутването. Той казва, това беше лъжа. Беше абсолютно лъжа. Хората се надишаха на прах, който и към днешна дата има своите здравословни последствия. Изключително интелигентен, критичен професионалист, наистина световен. За мен беше чест да се срещна с него и да ме разходи с потайностите на Нью-Йорк и мисля, че ще бъде много интересна среща. Чакаме за да го видим зрители следващата неделя в рубриката на Миролюба Бенатова представя.